Уважаеми господин Председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Рашидов! Тъй като говорим за тази стратегия, 2018 година сме, да не забравяме, не сме 2012. Резултатите, искам да ми кажете какви са резултатите, господин Рашидов, от тази стратегия. Защото в днешно време ромите не само, че не могат да говорят български език, а не могат и да четат и пишат. Искам да ми кажете резултатите, защото сте запознат. Второ, господин Рашидов, всички цигански секции в страната се печелят от ГЕРБ. Давате в Стара Загора да видите и в областта, че всички секции се печелят от политическа партия ГЕРБ. Аз не казвам, че вие купувате гласове в никакъв случай. Просто казвам, че ромите в цяла България четат вашата стратегия, опияняват се от вашите приоритети и гласуват за вас. Но понеже вие обяснихте преди малко, че БСП купува гласове, или веднага излизате на трибуната и отидете в прокуратурата и давате сигнал за конкретна секция, или вие сте просто клеветник. Благодаря ви.